За да се намалят водните инциденти в областта, от Комисията за водно-спасителна дейност проверяват всички водни площи. В нашия регион има голяма част необезопасени места, които могат да бъдат много опасни, обясни директорът на БЧК Пазарджик инженер Живко Дишков. Всяка община трябва да създаде комисия, която да проверява водните площи, тъй като идва сезона на язовирите, на горещините, хората търсят прохлада, рибарите ловят риба. И трябва да има неща, които да бъдат осигурени като предпазна мярка или като сигнализация за тези места да бъдат обезопасени по определения начин, за да може да няма злополуки в тези водни площи. Плюс това, знаете, че в горещините сега работят всички басейни, в хотелите, в плажовете, които са градски или там по районите. И трябва да има осигурени водни спасители, трябва да има осигурено всичко необходимо, което е свързано с безопасността на хората, които са в региона. Сред най-честите нарушения, които се констатират при проверките, са неохраняеми места, както и липсата на спасители по басейните. Има места, особено за язовирите, не поставени табели, че къпането е опасно, забранено е къпането, за да могат хората да са предупредени, че макар да изглеждат, че е безопасно, ако влязат да се разклаждат, значи става опасно вече. И смъртни случаи се получават. Имали сме през годините по един, по два удавени в язовири. Другото, което е, че най-вече комисиите по-рано не извършваха такива превентивни проверки. Казаха всичко е наред. Когато отидем, виждаме, че няма табелите, няма назначени хора, които да отговарят за определени райони, а най-вече най-голямото така нарушение някога беше с басейните. От БЧК отново напомнят на хората да бъдат внимателни и да не влизат да се къпят на необезопасени места, за да не се стига до инциденти.